Айде, Жоро, ти си. Аре, Жоро! Първи! Първи, Жорка! Първи, добре! Пак ти първи! Браво! Пак! Добре, момче, браво! Жоре, пак така! Спокоен, Жоре! Браво, Жоре! Жоре, пак така, дай! Спокойно, отпуснато, добре! Не го оставай! Сега вършне! Първи! Не, брат, аз съм това ще момче! Браво, пак! Дай сега! Дай! Прави! Давай, прави! Браво! Аз така, пак! Браво! И 10! Дай тръщето, дай тръщето! Долу горе! Долу горе, Жорка! Горе, добре! Крос! Браво! Оп, дай си тия бутоня! Добре, Жоре, струва троши хубаво. Жоре, кроса! Браво, Жоре, вземи ръцете! Горе Жорка! ръце! Долу горе! 10 секунди, Жоре! Давай, 10 секунди, давай ти! Бързо, браво! Спокоен, пребери малко кимката. Браво! Добре, точно това! Браво! Дай пак, дай сега! Спокоен, добре! Оп! Хвани го! Вари, натиски го! Една точка. Спокоен, Жоре! Добре играеш! Сега да си давай! Гърди го! Айде сега, като ти обърне гарда, дай се прав, бе! Дай се прав на гарда! Жоро, браво, 10! Пусни лева бърза! Оп, сега! Горе, вземи центъра! Браво! Аре, Добре, Жоре, пак! Добре! Айде сега си ми точно, пак! Айде, Жоре, натисни го сега! Долу горе! Браво! Давай, няма върно, давай ти! Айде, Жоре, раздвижи се! Айде сега кросът кара, докато влезе към тебе! Не ти към него, той към тебе! Дръж след така! Държи си там! Десен долу! Десен долу, Жорка! Горе долу! Кой иска да му се набие сам? Браво, Жоре! Пак! Добре! Долу горе! Айде първи, Хвани го и първи работи, 10. Жорка! Давай ти първи! 10 кръв, Жоро! Айде, Жорка! Ляв долу! пипни долу! Ляв долу, Жорка! Обърни го и работи! Айде, Жоро! Какво беше това, бе? Бокси! Спокойно, бе! Браво! Браво, Жорка!